Намажете 8 формички за пудинг с разтопено масло, което ще улесни ваденето им. На дъното сложете хартия за печене. Овкусете 300 мл пълномаслена сметана и добавете една настъргана скилитка чесън. В основата сложете настърган озрял чедър, който ще им придаде неустоим разкош. Когато ги обърнете, ще се разкрие прекрасния разтопен кашкавал с приятен цвят. Следват картофи, нарязани на тънки шайби. Не се изискват особени умения. Натиснете ги хубаво. Важно е да го направите. Дофините са един от любимите ми начини да приготвям картофи. След това сипете сметана. Ако го направите наведнъж на финала, може да не стигне до дъното. Когато формичките са почти пълни, завийте ги с фолио. Печете ги на 180 градуса около 30 минути. След това махнете фолиото, добавете още кашкавал и върнете във фурната за още 15-20 минути, докато ароматът не ви подлуди. Използвайте малък нож, за да ги отделите от стените и ги обърнете в чинията. Колко красив цвят, нали? Преди поднасяне, отстранете хартията. Не я забравяйте, за да не изненадате гостите си. Това е много хитра рецепта за картофи. Магията на тези дофини се крие в златистия цвят и щедрото количество кашкавал.